Учение в Стара Загора. Чудомир. Като завърших прогимназиалното си образование в Казанлъшкото педагогическо училище през 1904 година, изпратиха ми да продължа в Старозагорската гимназия Иван Вазов, защото тогава педагогисти ме приемаха в университета. С още един другар се настанихме в квартира на сегашната улица Раковски, 118. Тази малка къщурка, която може да се натовари на едно ремарке, още е жива и здрава. Състоеше се от две стаи и една кухничка, колкото кафез. В едната живеехме ние и за по-право влизахме през прозореца. В кухничката хазаите, а в другата двете им дъщери. Сега от запад са прилепили нещо като кокошарник, а от източната страна, където прекарваше старините си магарето на хазайна, направили още една стаичка. Хазайнът ни, дребен, кротък човечец с потури, се казваше дядо Петър. Но понеже в учебниците ни имаше нещо написано за базиликата на Свети Петър в Рим, ние си го кръстихме базиликата. И така си го наричахме. В празничен ден, като си облечеше нова риза, слагаше висок черен калпак, за който с особена гордост казваше: „Това не е какъв ни калпак, а скъпа работа, той е направен от материя.“ Жена му, баба Замба, пък носеше шалвари, вечно залепена на долната устна цигара. Тогава най-простият тютюн се продаваше на пакети и бай Петър, като купеше един, разрязваше го на две половини, разделяше цигарните книжки по-равно и си живееха щастливо. В кухничката, освен двамката, квартируваха и цели дружини дървеници, които обаче не помрачаваха щастието им. Веднъж в училище нарисувах теменука, оставена в чашка. Когато баба Самба я видя, извика удивена: „Вах, Боже, същинска, само дето не мириш!“ Срещу нашата квартирка беше дядовата Велева воденица и водата течеше надолу край пепинирата, край сегашната пожарна служба и по-нататък. В къщата до воденицата разправяха, че някога живял поетът Кирил Христов и стопаните му били роднини. На север от нас имаше само още три къщи, оттам, додето улицата се пресечеше с сегашната Стоян Златев, се простираха зеленчукови градини. Махалата Алтън Топ обаче си съществуваше. Тази квартира беше предпочитана от родителите ни, понеже беше близко до Казанлъшкото шосе, да по-лесно да ни намират нашинците, когато идват в Захара. Тъй като и двамата бяхме членове на гимнастическото дружество Юнак, Казанлък, записахме се и тук и решихме да си построим лост или висилка, както тогава се наричаше този уред. Едната града откраднахме, а другата и желязото купихме. Щом го построихме, започнахме да учим най-трудните упражнения – слънцето и смъртния скок. Понеже бяха опасни и постилахме под лоста сламеника от леглото, да падаме на меко, но въпреки това аз по цели седмици ходех с изкривен врат. Преди неопит на слънцето въртене на прави ръце, не можах да превъртя, върнах се обратно, не се удържах и паднах далече от сламеника в лехата, дето баба Замба си беше посяла лук, изрових всичкия арпаджик. Дълго време след това ходех с обелен нос и разранени лакти. Вторият ми любим предмет беше рисуването. Може би защото нямаше нищо да се чете по него, нито да се пише домашни. Преподаваше ни Васил Маринов, на когото бързо станах любимица до толкова, че в час ми позволяваше каквото си искам да рисувам. Веднага след рисуване имахме история и който от другарите ми не си беше научил урока, поставях го да чете и го рисувах. Маринов ме води и от тях да разглеждам картините му и ми внуши, че непременно трябва да следвам живопис. Побъркаме този добър човек. Маниачи ме навирих нос и, макар че до тогава бях добър ученик, зарязах всички останали предмети и считах за голямо геройство, като ми дигнат на урок и да го знам да кажа: „Не съм готов.“ „Че защо не си готов?“ „Защото ще ставам художник.“ Учителят ми по математика Христо Ангелов ми думаше тогава: „Художник, художник, но без общо образование, без всички тези предмети, които се изучават тук, мъчно се става художник.“ Но а къде тогава такива уши да слушат? По ученическата ми книжка все по-често почнаха да цъфтат двойка след двойка. Настойникът ми, гостелничарят Иван Шопа, неграмотен от рождение, хич не се вълнуваше от това. Като му занесе книжката да я подпише, ще рече: „Каза, каза, и на кое място да се подпиша, че ще ми пригори манджата.“ И като завърти два-три асиро-вавилонски знака, вместо подпис на посоченото място, смяташе, че си преизпълнил плана за срок.
Благодарение на тия грижи за моето бъдеще, на края на годината успях да занеса на родителите си, нанесени като бройница 9 двойки и бих всички до тогавашни рекорди по слаб успех. 9 двойки, една тройка по химия и две тлъсти шестици по рисуване и гимнастика. Имах наклонности към музиката, но непредвидени обстоятелства ми попречиха да се проявя. По това време, преди филоксерата, Стара Загора имаше толкова много вино, че ако го пуснаха, можеше да залее цялата ова чак до Марица. Но зарали не го пущаха, си го пиеха с голямо усърдие, особено в празнични дни. Събираха се големи компании по домове, по поляни, извън града, по сенките на бетечика, по баните и колееха казашки. По цели нощи с улиците на града се чуваше песента. Зарали все пияни, дума и да е. В квартирите на нашия ученик попаднах в такава компания, която развеселяваше един известен певец и изкусен майстор на мандолина. Той така свиреше, че ме подлуди и пожелах и аз да се купя. Да ти продам моята, каза той. Съгласих се веднага и след веселбата я купих, обаче стоя у мене само десетина дена. Едва бях научил песента Карамфилчето, Трендафилчето, Тилидосано, Варокосано и той дойде да я вземе за един ден. Поканен бил да свири на някоя компания, дадох му и повече не я видях. Когато го потърсих някъде из Акарджас и си я поисках, той ми завъртя една плесница и прекъсна музикалното ми образование. Оплаках се и на полицията, но нищо не помогна. Разочарованото обществения строй, в който пред очите на властта се крадат мандолини и се удрят плесници, аз станах социалист, като хабер си нямах, че били два вида тесни и широки. С двама по-възрастни другари от Павел Баня от задния двор, през един прозорец, влизахме нелегално в клуба на Широките, който беше малко по-наизток от сегашната сграна на БНБ. Още от първите посещения главите ни се замаяха от ораторското изкуство на адвоката Цонио Брашлянов. Висок, красив човек, с рошава коса, с брада и Максим Горкиевска риза, препасана през кръста със шнур. Освен с красноречие, той в съботните вечеринки ни очакваше с чудни руски романси и стари наши песни. Една вечер пък излязох на концертно рисуване в другия им клуб, който беше близо до църквата Свети Никола. Голямо разочарование преживях обаче, когато след няколко години научих, че нашият кумир Цонио Брашлянов зарязал социализма и станал окръжен управител в Плевен. Почнах да не вярвам пак ни на дълги коси, ни на бради, ни на ризи, ала Максим Горки. Все от същото време датират и първите ми сърдечни вълнения. Защо гимназията и гостилниците на моя настойник Иван Шопов живееше едно приказно създание. Два пъти на ден минавах край прозорица, усмихвах се. Тя ми се усмихваше и толкова. Така се усмихвахме цяла година, без да се запознаем и без дума да си речем. Веднъж само я сварих в книжарницата на Милю Касабов, бащата на Гео, и тъй си замръзнах до вратата. Тя се изчерви до ушите, наведе глава и изхвръкна веднага навън. Стар приятел ми каза, че още била жива, но не смея да я срещна, да не би да се оплашим един от друг. Горните класове на гимназията се откоряваше разкрачената фигура на Стоян Омарчевски, който при земеделския режим стана министър на просветата. Куцият поет, Христо Доброволски, който си беше измислил космическия псевдоним Сумрак надзвестин. Писателят Георги Илиев, който още като гимназист си даде малка сбирка стихове, а една година след нас крачеше Иван Хаджи Христов. Освен учителя си по рисуване Маринов и по математика Ангелов, спомням си и много културния историк Лотев, Черноколев, химика Бурмев, когато нарисувах за кабинета Фарадей и ми се наплати стройката, и Фратьо Илиев, комуто дължа и до днес грешките по български. Един ден дойде на ревизия в класа ни директорът Козарев. Сух, очилат, с тясна брадичка. Стори ми се много интересен и дойде учителят предаваше нови урок, аз му направих скица. Другарят след мен я видял, грабна и тръгна тя от чин на чин. Забелязал това, директорът стане я взе веднага. Погледна я, сложи в джеба си и рече строго. Художникът, който е нарисувал, да дойде през междучасието от дирекцията. Сега я отцапах, рекох си. Ще бъде чудо, ако не ме изключи веднага. Блед и разтреперен явих се при него и го сварих как разглежда рисунката леко усмихнат. Добра е, казва. Прилича на мене, но я ми кажи какво запомня от преподадения урок. Нищо, нали? Да, съвсем нищо. След това ми прочете едно оконско евангелие и този инак друг човек не ме наказа.
Така неусетно изтече годината 1906. Свих си чергите на вързоп, заключих съндъчето с книгите и с малко знания, много двойки и с развалено поведение, но със самочувствието на бъдещ художник, се качих на една съхранска каруца на път за село, където вярвам да се сещате какво ме очакваше. Сламеникът, изтърбушен от скачане и падане по него, подарих на бай Петровото магаре, защото сламата му се беше превърнала на плява.